Аз съм Фокси Бомбата и не си играме Влогар го вирал. Малко играх малко. Да. И съжалявам, че нямаме клипове 2 дена. 15 000. Извинете, че няма, но бях заед. Тъй, че I'm so sorry. Ще направим 3 тениски за по 15. 62 гледания в играта говорим. Клиповете са по 5 минути. Чакайте, такова нещо вика. Накрая да видим поне едно в епизод. Натискам в да здрите пръста, затова е толкова бързо. Пък, какво е? Събера 2 диманта, 10 клипа. Аз не знам какво е. Купих си камерка. Хора, готови ли сте да видим какъв е последния компютър? Защото аз съм готов. Ой, яки. Тройна клавиатура, това е next level просто. Влакчето. Влакчето за 8 диаманта. Много по-бързо си. Просто да прави нещата по-бързи си. Така, за 1 час. Принцип са по 10. Кафетата са по 10 и 60 секунди. Едното по 1 минута, другото за 20 секунди. Мисля да почвам нова поредица, но не знам на коя игра. Предлагайте игри, хора. Не знам на кои игри да снимам. Така. Пръщет. Всички добрата не са. Хора, има важно за 10 секунди. 5 секунди. Малко. Добре, това ще е всичко за клипа. Надявам се да ви хареса. Ако искате още клипове на Влогър го вирал, не забравяйте да харесате просто. Аз съм Фокси Бомбата.